Здравейте хора, аз съм Игнат, а това до мен е сестра ми. Кажи здрасти, Ели. Здрасти. Днес ще реагираме на един забавен клип, в който едни хамстери ще играят на игри на каламари. Или преведено на английски язик, Squid Game. Да. Знаеш ли колко хамстери ще се състезават? Колко? 8. Защо 8? Ами така са решили сценаристите, пък и нямат толкова... Не са богаташи за да дават. Да, пускай видео. Добре. Обаче влезе в колата. Да, трудничко. Мистериус. Яко интро. Добре дошли в играта. Много добре са го направили. Да, личи че са положили доста труд. Трябва да успеят да стигнат на финалната линия за една минута или по-малко от една минута. Този кръгът е плева. Да, а други... С други цвета. Определено е така. Малко мъртво. Да. Упс. Ето го. Хайде, измъкни се. Кой ще остави първи? Да. И кой ще губи? Хайде, измъкни се. Доста е трудничко. Да. Айде първия. Втория също. Този нещо за цикли. Да. И вече имаме 3 преминали хамстера. Да. И четвъртия. Дебелия. Да. О, горкичка. Изгуби. От 8 хамстера останаха 7. Да. Пак добре. Да. Добре като за начало. Охо, това ще бъде доста по-трудно от предишната игра. Сигурно 100% хората са им помогнали. Да. Как иначе ще се справят самички? Да. Няма начин хамстер да направи това. Да изгризе звезда. Да. Той ще изгризе цялата. Да. Най-вероятно. Капват сладко. На тебе кой ти е най-симпатичен? Беличка, мисля, че беше 212 номер. Аха. А на тебе? Мисля, на мен номер 1. Този ли беше? Да. Хамстър си направи и триъгълника. О, не. Този хамстър е прецакан. Пътник. Направо си е пътник. Виж го, как се радва. Гледай го. Вика си, аз съм победител. Печалбата се увеличава още. Тук в третата игра трябва да съберат поне 10 топчета
За по-малко от 3 минути. Тогава да се спасяват. Да. Ето го моя любимец. Или ще се справи? Нещо не може да оцени точно. Да. Поне намери първото. Другия играч 456. Ближи го. Ако имаха имена хамстерите, как според теб биха се казвали? Може би като играчите, нали? Да. Не знам. Не ги помня как се казват. То аз повечето не едва ги запомних. Вили, какви червени очи. Да. Той единствено нещо червени очи. Да, като се смисля, да. Моя любимец с първи. Да. Определя на всички. Да. Охо, усещам напрежението. Player 456, pass. Player 067, pass. Player 218, pass. Player 101, pass. Player 212, pass. О, не, моя любимец току-що си стана пътник. До тук станаха 5 тима. И дебелия и той е там. Да. It's time for the fourth game. To win, Сега в третата игра трябва да преминат през side of the tower without въжето, без да паднат. Ако паднат, стават пътници. В хамстерския рай. Да. Сега души проверява. Вика, къде съм, какво да направя, какво да сторя. Къде да отида? Да. Я да видим. Ще се справи ли или няма да се справи? Добре от... Никакъв проблем. Да. Добре от първия път. Виж какво ли си души. Чули се? Да. Къде да си не? player 456, pass. Следващия. Е номер 67. Виж колко е невидим все едно. За малко да падне. Да. Има късмет. Player 067, pass. И този хамстер се справи добре. Pass. Сега твоя любимец. Да видим. Оцеляли. Да стане спътник. Ох, слава богу. Мисля, че ще падне. Да. Я да видим дали този грамадан ще успее или ще се провали. Асансьора се качва. Аз съм учуден как го издържа.
И сега... Моментът настъпи. Да ще изчерпи. Тук стана спътник. Player 101 eliminated. Да, тук станаха 4. А остават още 2 игри. Let's begin the fifth game. The stepping stones are made of two types of glass. One will be tempered glass and the other will be normal glass. Не знам, аз Guess не which случва ones се of the трябва да tiles are made of the разбера. stronger tempered Да, glass. защото хората буквално измряха. Other side. Чернокия. Той може да мине по стената направо да върви. Да, само че за разлика от хората, Player успя. 436 pass. О, мой! Давай, мой! Player Не! 212. О, Да видим дали този ще се справи. и твой е моят любимец. Да, Стигнахме до края. да. Жалко. Да. Player 218 pass. Дебеля, ако беше стигнал до тук. О, да, право ще се изложи. Този хамстер не ти ли прилича на някой от... Кой? на някой известен филм? О, не! Едва се държи. Ало, вижу го. Съм обгоря още малко. Не Eliminated. успя. Останаха само 2. И печалбата се увеличава още. Welcome to the final game. The attacker must enter the И тук стигнаха до самата игра на каламари. the area inside the squid's head with his Тя foot to е secure малко the wing. по-различна. Да, Defender must block the Това е attacker's също advance трудно and за force тях. them outside Да. the court's bounds to win. Да видим. Как го стана това? Сбеха се. Да, Баш как може да оцели следните пускане клетка. да, а пък се бият. Айде, слушай, пак склада. Да. О, не, той направо се отказа. Хайде. Дали ще вземе? Сигурно ще вземе. И изглежда играча 456 е победителят. Както и в играта. Да. Айде. Честито на победителя. Да. Обичам мириса на победата. И да. Интересна мелодия са избрали. Ами, това беше всичко от нас. Надявам се да ви хареса този клип. Ако ви хареса, дайте по едно палче нагоре, споделете видеото в социалните мрежи и не забравяйте да се абонирате на моя канал, като натискате бутона абониране и натиснете камбаната, за да получавате всички известия за новите ми клипове. Чао! Ще се видим пак, както винаги. До следващия път. Чао, чао! Чао!